Ако един български гражданин ползва своя автомобил само летния сезон, защо да го караме да купува годишна винетка? Или да го караме да купи няколко месечни, които стават по-скъпи от годишната в един момент? Със сигурност ще бъде облекчение за българските граждани на фона на това, че доходите в България са едни от най-ниските в Европейския съюз, а цените на винетките са едни от най-високите. Да не се окаже, че ние въвеждаме категории за 6-месечни винетки, задължаваме държавата да отпечата 6-месечни винетки, 10-дневни, 1-месечни и в един момент се окаже, че от 6-месечните винетки сме продали 2, а в същото време сме инвестирали в отпечатването им в административния разход стотици хиляди левове или милиони левове.